Здравейте хора, това съм аз, Яна Николаева, и днес реших да направя едно много важно съобщение, което гласи: от 20 март, т.е. днес 2016 година, до 1 април 2016 година ще има томбола за най-хубава рисунка на следните филмчета. Номер 1 филмче е Wings, от който сезон искате. Може да си изберете героиня или да ги нарисувате заедно. Няма значение, важното е да са красиви. Ще има 3 места. Да. За всяко филмче ще има по 3 места. За Wings ще има 3 места. Второто филмче е Monster High. За него също ще има 3 места. За третото филмче трябва да нарисувате своите любими Дисни принцеси, заедно или по-отделно, както в Wings. Също важи и за Monster High. Общо взето това беше съобщението. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, давайте тъмзъп нагоре. Ако не ви е, давайте тъмзъп надолу. Коментирайте, абонирайте се и участвайте в томболата. Обичам ви!